да започна с Бог да пази в България. Искам така да завършим, нали? Защото това, което се случва е... Сега има нужда от хора на улицата. Преди време, кой знае какво беше това. Но сега, казвай, какво е времето? Сега, не мога да взема отношение към финансовите обвинения на Кортенска. Ти обвинение финансови. Има ли смисъл не аз да я коментирам по други въпроси? Коментирай каквото Няма та. Трябва да ти кажа, това е жената, която каза, че била най-големият театрален критик на България. При положение, че е жив професор Юлиан Вучков, с неговата уникална история. За нея говори, не за себе си. Да, моля. така. Тя какво? Не, моля ти се. Тя била, аз съм жив още. Да, жив си, да. История на световната драматургия, 1500 страници, издадена в Москва, орден Грибоедов. Висок за тая книга. Тритомна история на българската драматургия. Третия том издаден с 4 национални награди имам. Остави мене, Васил Стефанов. Професор, театрален критик, жив. Ето и вие сега сцепите. Какво значение има кой е най-големия театрален критик? Аз не съм обявявал за най-голем. Не ме прекъсвай. Професор от не ме прекъсвай. Не. Не е ли по-важно да не лъже? Един професор да не лъже. Да, няма значение. Първо трябва да кажа, че тя дава оценки на път и под път. Нейните телевизионни предавания са клюкарски предавания. Това са алабализми в махленски стил. Казанлъшките леди на Чудомир от неговите картини и от неговите разкази. Нейните теоретизации, книги такива на разни теми по-сложни. Ехо на прочетена литература. Наукообразна и изключително скучна. Наукообразна. С една дума? Да, наукообразна. Добре, стига толкова. Време е да затвори устата си, да минем сега Бареков, нейния върховен покровител. Що пък той? Тъй като не е за това, защото искам да говоря. Това е човек, ти знаеш, слушал си много пъти, как ме обявявал за легендарен професор, веднъж за гениален професор в присъствието на Цветан Цветанов и така нататък. Най-големия, най-жестокият цензор в моя живот е той. Това бе, как бе? Напускам канал 3, аз имам предаване 3 часа. Той каза, ще имаш само 20 минути. Ма казвам, аз имам 15 години, 3 часа нямаше да напусна. Той не е длъжен да ти дава 20 минути. Ама как, той ще ме предупреди. Няма да ме изнудва. Вика, ти си голяма фигура, стига ти 20 минути. Той се грижи за мене. Харесвате много. Това не е грях сега. Харесвате много Цветан Василев. Говори по-глобално, за държавата говори. Не. Няма да говоря. Конкретно. Глобално е ала-бала. Това са някакви твои проблеми. Да, той казва. Харесват много и Цветан Василев, и Пеевски, и Бойко Борисов, обаче 20 минути ти стигат. Такова цензуриране чрез Димитричка, една повлекана продуцентка, още не изхвърлена, не ми разрешава да критикувам министрите на Бойко Борисов. Да, Махнеско, говори по-глобално за държавата. Няма глобално, конкретно. Вие приказвате се на общи приказки, приказвате млади. Хората искат конкретни неща. Ти в момента пък себе относно говориш. Не. Искам да ти кажа, че това е цензуриране. По-важно е... Когато цензурирах БСП и ДПС в 2 мои предавания, той ме свали от ефир. И ми казва, ще имаш заплата, няма да имаш достъп до ефир. Отидах при Цветан Василев и се оплаках. Цветан Василев, който се пише много демократ, казва, ще ставаш почетен професор, с 2 ръце и с 2 крака гласувам за тебе. Дай ми време, казвам, ще ти дам. 1 година ме лага, никакво време не ми дава. Защото одобрява цензурирането на Николай Бареков. Безобразие. Така, нататъка сега. България е загубена глобално. Ако няма трипосочно гласуване и ако ДПС не излезе от властта. Какво е трипосочно гласуване, професоре? Задължително гласуване, електронно гласуване и мажоритарно. Защо електронно? Обясни го, хората. 2 милиона българи, които общуват с мене чрез интернет, гледат ме и на сателит и проче, ми се обаждат, ненавиждат ДПС и БПСП. Нашите емигранти и ДПС, БСП и ДПС. За това БСП и ДПС се ужасяват, че ще има електронно. Ама било сложно. Това е така. Мартине, нали трябва от някъде да се тръгне? Било сложно. Нали все пак трябва да тръгне това електронно? Съгласен съм, задължително, електронно и мажоритарно. И мажоритарно. Нататъка сега. Може ли обаче за седмицата малко? Ти ми обеща да коментираш едни снимки. Само лица, не без надписи, без нищо. Защото аз не искам да слагам под снимките добре. надписи. Каза за Бареков да не говорим. Дайте сега другите героите на нашето време. Днеска нека да... Да, добре, с свободен професор. Дайте, че няма време. Да. Бойко, в момента го чакаме като бащица да спасява държавата. Продължи. Сега, почвам ли за него? Да, бе. Може да изкара най-много 1 мандат. Вярвам, че ще спечели мнозинство. Но не съм сигурен. 50-50. Може и да го спечели, може и не. Кой ще го изравни? Ако той се съюзи с ДПС, свършене.
ДПС унищожава всяка голяма партия. Кажи му го, аз ще му го кажа. Ако се сдружиш с ДПС, ще го унищожи ДПС, както ДПС унищожава всяка голяма партия, на която е патерица. Ако се съюзи с БСП. Бой до смърт. Безумие говорим. За първи път, че го чуеш мои колеги, включително и нашия приятел, който е много добър професор Константинов. Тройна коалиция широка. Мартине, тук не е Германия. Слонска коалиция. Няма ли да свърши не е Германия. БСП и ГЕРБ. Изключено ще се изколят помежду си. Тук не е Германия, бе, човек. И в Германия има тежки отношения. В Германия има грубости. Ако тази коалиция не е възможна, какво ще бъде тогава? Какво ще бъде? Ще има правителство, ще направи с някои други хора. Ако влезе с реформаторския блок. С реформаторския няма да стане с Бареков, защото те са на нож. Защо те ненавиждат? Моля се, тук ни хора се обичат, после се плюят, после се обичат. Да. Евентуално с Бареков, ако може с реформаторския блок, може би с евентуално СКАТ, ако водят преговори, ако правят компромиси на Валери. На Валери Симеонов. Това е възможно. А с БСП и ДПС, ако съюзили се, свършена е България. Сега не е ли добре да остане сам да работи Бойко? Най-добре е да остане сам, но как ще направи мнозинство? Не, ако гласуват хората, може и да направи 121. Ако гласуват масово, всички, да. Освен това, той няма капацитет да управлява държавата повече от 4 години. Няма капацитет неговите кадри. Това ще има избори. Това е временна партия. Трябва да се отиде цялата политическа върхушка, включително след 4 години и Бойко. Трябва да се създаде, ти го прие от начало, една нова професорска партия от големи учени. А за президентска република? Президент? Не. Що? Първанов? Нямаме. Защото виждаш какви са били нашите президенти до сега. Първанов не е бил точно нашите президенти. Чакай малко. Продължаваме по снимките. Герой на нашето време. Тази седмица. Цацаров. Един умен човек, между прочим, Цацаров. Хитър, повратлив, явно с така език, с фраза, оратор, но той е непрекъснато между дато и нет. Непрекъснато е между дато. Тръгва, връща се. Ще ти кажа нещо за Цацаров. До средата на пътя пак обратно. В момента арестувани 3 човека преди 2 седмици, защото ще да убиват Пеевски. Смях. Днеска спасяват банките, вчера арестуваха Венци Чикагото. Смях, абсолютен смях. При положение, че няма да отнема твоето време, но след малко ще ви пусна кои сайтове, как лекичко, тъничко успяха да внушат на хората, по какъв начин. Няма да кажа кои сайтове. Може би дали случайно тия сайтове са го направили. Но някакси така има едни хора в интернет, които наистина влияят. А те фанаха един малък бандит от Русе, който се казва Венци Чикагото, който ми разказва за възрастния. Разбира се, че той е един косъм от цялата железна верига. Те стават за смях, ловът престъпници. Мартине, бях ти казал миналия път, искам да запомниш някои неща, които казвам. В България 25 години не е имало прокурор, който да е работил в прокуратурата. Това са хора, които идват от други области. Прокуратурата е изключително сложно. Най-сложното нещо. Той е бив съдия. Да. Тънкостите, прокуратурата е много сложно изкуство. Ще покажете ли кой е това? Да. Колеги? Не виждаме ефира. Недялков на ПИК. В един момент искам само да кажа, че ако е излязло нещо хубаво написано за Пеевски, то е написано от Недялков. Не, че някой не бива да работи за Пеевски, да си работи който за където иска. Но в огромна степен трябва да се знае кой за кого и как го прави. Господин Пеевски. Не познавам този човек, само чета по вестниците. Никакъв личен контакт не съм. Скачаш на Бареков, а не скачаш на Пеевски? Кажи нещо. Никакъв личен контакт. Бяха много близки с Бареков, бяха първи приятели, както този беше близък и с Цветан Василев. Тримата бяха желязната ос. Рим, Берлин и Токио. Така беше. Да. Нататък? Искаш да ти кажа други неща? Моля? Дайте нататък. Професора не иска да коментира Пеевски. Защото да не биде в канал 3 да купи Пеевски за това. Голям хитрец Цветан Василев. Ако беше хитрец, нямаше да го прецака. Човека на големите обещания, от които бързо се отмята. Не, това пак лично действащи. Не, аз имам наблюдения, да. Ако беше хитрец, нямаше да му откраднат банката. Това е как се създава такава голяма банка без хитрост, бе, човек? Ти питай и Цеко Минев, ти питай и другите. Това са милиарди вътре в тая банка. Всяка банка има милиарди. Аз какво го защитавам? Искам да кажеш някой друг. Остави, не. Защо не говориш за тях? Казах ти какво мисля, следващия човек. Добре, хубаво. Нямаме други. Ти си продължавай по твоята програма. Сега, първо трябва да ти кажа, че тая политическа класа
По много показатели трябва веднага да се отиде и да отстъпи, да дойдат съвършено нови хора. Трудно ще бъде, разбира се, да дойде тая професорска гладни хора, партия. да почнат от начало. Трябва да дойде. Не, трябва да дойде партия на науката и на производството. На производството. Няма производство в България. 25 години тая политическа класа говори за данъци, а не говори за производство. Вчера Краси Дачев при Диков каза нещо много хубаво. Тези хора никога нищо не са произвеждали и те не знаят за какво става дума. Да. Те са политици, играят политически игри, дори чрез политически игри и чрез прокуратура и банка могат да откраднат банка. Да. Но те да управляват явно не могат, защото затъваме. Да. Всеки момент чакаме, само да кажа, всеки момент чакаме извънредни новини от президентството. Аз съм предположил какво може да се случи, дано не се случи. Няма да го казвам, защото се опитам да не създавам и аз паника. Сега, за банковата система мога ли да ти кажа? Когато една държава е толкова пропаднала, когато политическата класа 25 години унищожава, няма система, която да не скърца. Всичко скърца. Така и съдебната система казваше, че я нападаме, че не разбираме. Банковата система е стабилна. Банковата система има минуси. Нищо не е идеално и съвършено. Искам да ти кажа какво е за банковата система. Ето веднага ще ти кажа. Искам да знам, имам ли право да задавам въпроси? Българските банки стабилни ли са колкото чуждите? Искам да ми се отговори на този въпрос. Сумата експерти вчера Каролев от петък искам да питам, защо БНБ разрешава на различните банки да определя лихви, каквито те си определят? То много високи, то много лихви. По-важен въпрос искам аз, ти да ми дадеш възможност да го задам. По-важен въпрос. Виж какво в тандем сме. Защо едната банка, като има проблеми, изимат лицензия и я крадат и я национализират, другата банка, като има проблеми, в момента спасяват и аз ще оставя пак на собственик. Какво? Има ли различни решения като действия към банките? Защо са толкова ниски лихвите в някои банки? Аз си влагам парите, те ми въртят парите, печелят от тая работа. И най-важното, което ти казвам, защо парите на тия банки са в търговията влагани главно, а не са в производство? Как банковата система стимулира производството? Тя стимулира само търговията, която е незаконна, която е нелегална и се върти от политическите класи. Преувеличаш. В производството няма такова нещо. Банките да вложат парите в производството. Няма производство в България. Давай черпака по домовата книга. По домовата книга, другата. Тя е много дълга тая. Тя е космическа книга, българската домова. Последната седмица Сега, първо тая политическа класа тя не може да оправя, защото е изключително проста и ограничена. Давам ти пример. А не се значи, тъпи ли са или са злонамерени? Така, аз смя и едното и другото. Има тук един Христо Монев, който съдържа простачки. Защо се пак за някой малък? Не, молят се, не е малка, то отразява действителността. Те фалшифицират нещата. Тая подписка оспорват те, че е имало около 500 хиляди подписи. Аз бях, това е много важно задължителното, искам да го чуеш. Аз бях в СКАТ, там се прави в момента диаграма. От 65% одобрение почнахме на зрителите. Стигнахме до 98%. Целият народ е за задължителното гласуване. И искам аз да попитам по повод на това, което каза професор Вучков. Защо вече никой не говори за задължително гласуване и как отново ДПС е така тихо заметоха под килима идеята? Ще ти кажа защо веднага. Господин Станишев, много ви моля, казахте вие нещо за задължителното гласуване. Нека да продължим темата. Отметнаха се. Защо? Въртят опашка на ДПС и Бойко върти опашка на ДПС. Защо? Ами защото ако не може да направи мнозинство, в края на краищата ще се опре и той на тая патерица само и само да дойде на власт. Представи си, че не може да се опре на другите групировки, че не влезе в реформаторския блок, че не влезе СКАТ, че не влезат други. В края на краищата не ми се вярва да е толкова дребно. Мен ми се видя много притеснен след провала на банките у нас. Бойко ми се видя много притеснен. Не мога да разбера. Защо? Има за какво да бъде притеснен. Има ли възможност? Има една теория, някъде днес четох няма как Фейсбук, в интернет, че ДПС винаги успява да рекетира всяка политическа партия от гледна точка на етническия мир. Може да казват нещо, вижте какво пичува, така и така не сме съгласни. Сега първо, искам да ти кажа, че аз съм потресен от това, че банковите босове, никой не е безгрешен и те подлежат на критика, ругаят народа, че е притеснен и разтревожен. Искам да ти кажа, какво му се обяснява? След един месец, че получите, вика еди какво си. Има хора, които нямат моя масрап и твоя и които имат незабавно нужда от пари. Имат нужда пенсионери за лекарства, за тежка операция, заплатата иска да си получи. Той има деца, той не може да чака един месец. Не може. Магазина. Трябва да си зареди магазина. На политиците, кажи им го това, защото... Казвам го в ефир. Как няма да се тревожат? Как си позволява Искров да ругае народа? С основание хората се тревожат. Искат тия пари веднага да ги получат. Те нямат тая финансова възможност, която имаме. На къде отиваме?
каква България оставяме? След това правителство каква България оставяме? Оставяме една несигурна България. Бойко Борисов каза, няма да може да управлява повече от един мандат. Няма капацитет за тая работа. Че може една зима да не управлява, защото дигат парното днеска, не от вторник, дигат тока. Зимата какво ще правят тия хора? Ако и банките продължат да се клатят, какво продължат? Какво прави? В България трябва да настъпи революция, трябва да ти кажа. Трябва постепенно да се примат други хора, други. Абсолютно изчерпана е тая политическа класа, разбери бе. Ако стане на 5 октомври революция, ще стане октомврийска революция. Това сме го яли. Не става дума за кръв, не става дума за въоръжени битки, но да се дигне този народ малко, бе. Да се раздвижи, бе. Той можеше да свали отдавна правителството на Орешарски, този народ. Ама знаеш ли какво прави българина? Отмята пердето, гледа през прозори се казва, гледай ги, тия тръгнали да протестират. Глупаци ще свалят властта. Всеки има право да протестира. Да. Но аз и тогава обясних, когато банковата система е стабилна, когато няма инфлация, когато смятаме, че икономиката по някакъв начин крета, куца, скърца и върви, да приемем, че всяко правителство е едно и също. Да. Но в случая те бутнаха единството, което имаше стабилно и това бяха наистина банките и парите. Да. И сега не знам какво се измисли, защото това е нечий план. Нещо се случва и ние не знаем, разбираме 24 часа преди другите хора и ни казват да не ги притесняваме, да не кажем съка нещо за банките с тебе, сега ще ни взема да ни разстроят като Венци Чикаго. Трагедията, че у нас няма съдебна система, каквато има все пак в някои големи държави. Цялата политическа класа трябва да отида на съд. Тя съсипа България за 25 години. Искам нещо за първи път. За първи път искам да ти кажа нещо, което е много важно. При Антон Югов, Вълко Червенков, Георги Димитров, беше тежко за хората. Да. Дума да не става. Арестуване, преследваха хора, които не викат ура на комунизма и прочее. Но дори и тогава, Мартине, народа работеше. Възстанови България. Това се повтаря. Извади от национализация на банки, арестувани хора за убийства, които после не станат. Но при Живков вече едно стабилно производство имаше продължение 15. Те унищожиха и доброто, което е по Живков. Те взеха най-лошото от Живков. Чуваш ли какво ти казвам? Те взеха най-лошото от Живков. Ако е то саморазправата с самостоятелно мислещата интелигенция и диктаторското тупатуване. Кои са те? Но това. Цялата политическа класа. Не е така. Да. Не е така. Това се изостри напоследък, защото се появиха хора, които явно си ползват връзките в прокуратурата, в БНБ, тук правят си въртат си. Кой е бил добър? При Симеон ли беше добре? При Симеон ли, който ликвидира всякаква дискусия политическа и обезличи политическия живот и ограби България с имоти и с гори? При него ли беше добре? При кого е било добро? Имаш 30 секунди да кажеш нещо на българите, защото те се нуждаят от съвет и ориентация. Да. Масово гласуване. Няма нужда да имате референдум. Няма нужда закона да ви задължава. Съвестта, характера, разума трябва да ви задължава да гласувате веднага. Само тогава ще се разделите с антибългарската, туркофилската партия ДПС, която е в съюз с Ердоган. И той е Доган нашия, който се прави на велик политик, е изцяло с слушалки в ушите и е слуга на Анкара. Каквото му каже Турция, това прави. Ако искате да бъдете управлявани от Турция и от турската партия, не гласувайте. Ако искате да има българско правителство, оставете Мартин какво ви говори. Ако искате да има българска власт, слушай бе, Доган и Лютви Местан 25 години ругаят депутатите, получават ги в парламента. Той Доган не стъпва, взима заплата. Охрана за милиони левове. Те мълчат. Какви са тия политици, бе? Какви са тия политици българските? Това са антибългари. Така, каза ви професора нещо много важно. Винаги ми е приятно, че мога да говоря с тебе, макар че се вдига да ни тонуса така и градуса. Ами рейтингът те се вдига. Надявам се. Да. Подайте ме, колеги. Вучков ви каза, гласувайте съвестта. Не е нужно да сте задължени. Съвестта, гласувайте. Благодаря ви, господин професор. Ще ви есента.